Здравейте, пичове, аз съм Калто, това е днешният клип. Днес реших да направя нещо ново. Ще играя само с Common Deck. Така, мисля, че ще най-добре трябва да сложа някой лек. Какво да сложа? Разбирайте задължително. Няма как. Но пак не трябваше да махам миньоните. О, боже. Така. И няма какво да се прави, брат. Така. Вторият бик доста прилича на първият, но не е същия. Днес съм ви обещал 2 битки с бик само с Common карти. Съм, защото имам още Common карти и искам да изпробвам двата всичките ми атаки ще са съответно нещо такова. И Fire Spirit се моли да ми излезе напред, сега трябва да го запна. Той има майнерът, който много ще ме затрудни. Надявам се да не вземе краунът с този майнер, но успя да го вземе. Ачерките. Опитва се да убият, аз на 6 левел, успява, бомба. Така ще играем. Абе, печали, то ни спука. Сега мога да ви го кажа, този ни застреля. Следващия път ще сложа и стрелите. Съжалявам за паузата, наложи се да говоря. Така да се каже. И да се връщаме към битката. Fire Spirit, надявам се да успея да направят нищо. И може да ми каже бай. Майнерът доста помощ и успях да спася крауна. Успях да се спася. Не задълго сега ми се налага да запвам и играя ачерки и Fire Spirit и така. И чета и едно запче. Абе, това ме направи на нищо. Казвам ви го от сега. Този ме спука. Така, ще направя и още едно видео, но този път ще направя много по-хубав дек. Така. Сложих вместо Fire Spirit. Ще сложа гоблините, мисля. И мисля и това да сложам. Няма къде. Мога да сложа така. Така ще сложа. Видите. Ами супер дек, ако питате мен. Така, започвам от начало с този дек, който се състои само от Common карти. Така смесваме Minions и Minion Horde. Имаме доста ефтин дек тук. Надявам се да имаме преди нас това, че декът ни е ефтин. И да, очевидно ще вземем доста огромна преднина, след като почти разбихме краунът му. Едва първата ни атака. Бомбърът. И така.
Не исках да ги изстрелям така. О, боже. Застреляха ме. Оф. Абе, какво да ви кажа, уморите съм от всекъде. Поне да го прасна и вземи крауна, но аз ще му взема и неговия тауър, не се безпокойте. Ще му взема тауъра. Тауърът. Охо. Аре, така да направим. Да вземем нещо от гоблин хъста все пак. Това не трябваше да го играя така. Това може ли има смисъл? Не, няма никакъв. Едно на едно са и... Добре. Ще се пробвам още веднъж. Но този път ще се пробвам още по-евтин дек. Поне взех крам. Ще пробвам по-евтин дек да си направя. Чакай, варварите бяха камон. Ще ми е много по-скъп. Ще ми е малко по-скъп дека, но се надявам да... Надявам се днешното видео да ви хареса. Ако е така, пишете в коментарите, аз винаги съм готов. Искам да сляза в инфо, но първо трябва да го отна. Както и да е. За да играем третата игра. Знам, че това видео се получава доста дългичко, но все пак толкова са ми принцип видеята, не се сърдете. Но ще е GG my friends. Моя грешка, без да искам да взех. Просто той е много известен и... Ще му пусна Minions. Ще му пусна варвари или така. Ще събирам 8 елексирис. Надявам се видеото да ви харесва. Ако е така, абонирайте се и щупете лайк бутона. Моля ви, трябва да абонати. Не се сърдете, но наистина ми трябват абонати. Абонирайте се, защото мисля, че правят доста готини клипове наистина. Надявам се и на вас да ви харесват. Не знам какво да кажа, просто ви моля за абонати. Нищо повече. Така, сега мисля да събера малко елексира, за да спестя. Все малко ми по-скъп дик, няма страшно. Ще ги разкатаем. Мисля, че този дек ми се получи най-добре. Така, ако играем, да, този дек ми е най-добър. Сега се очертава бомбър или зап. Ще запазя запа, защото може да има някакви спел. Контратака да ми предприеме бомбъра от хитна веднъж. Това бе доста добре. Сега варвари и Minion Horde ми се иска да пусна и да ще успея. Много дълго се получава това видео. Надявам се да не ви дразням. Но все пак запвам така. И мисля, че им доста интересни битки. А не съм като проклети ютубъри, дето почват с профил 11 едно. Ръмбата не е такъв. Лайквайте и него. Той започна от нормален профил 6 арена, почти като мен. Но сега е 10, почти 11, качи се сам. Гледа се всичките му клипове. Така, това бяха доста добри стрели. Той
Добре, че няма никакви спелове, други. Аз имам гоблини. И това бе. И той ме разгруби, драги зрители. Няма какво да ви кажа. Знам, че само губихме, но да се надявам видеото да ви е харесвало. Аз съм Као. Абонирайте се, ако ви е харесал. Улиля, паднах на четвърта арена. Няма значение, ще се кача. Така, довиждане.